Тази година в съдържанието ми ще вкарам малко повече бизнес инсайт за моите планове, за това аз как смятам да правя пари и какви бизнеси смятам да развия, тъй като няма да станем милионери без да имаме повече от няколко бизнеса. В момента, най-накрая, след 70 дни чакане, официално мога да кажа, че съм собственик на банка в Америка, в щата Уайоминг. И най-накрая вчера си получих моят EIN. Моят EIN означава Employer Identification Number, с едно собственик съм на фирма в Америка. Защо ми трябва фирма в Америка? Има няколко причини. Едната е, защото извършвам дейност в Америка. Второто е, защото да имаш EIN просто пред американски клиенти стават нещата много по-бързо в определени среди. Трето, защото се спестяват данъци. В Америка не дължиш данък печалба в този щат, ако дейността ти на фирмата се извършва на територия различна от Америка и парите не влизат от американски данъкоплатци. Аджеба, ако фирмата ми се намира в Америка, но получавам пари от България, чужбина или навсякъде, където не е Америка, аз не дължа данък печалба. И това е напълно легално. Това го правят повечето хора, примерно това е и в Дубай. Ако имаш фирма в Дубай, не дължиш данък печалба на края на годината. Аз също обаче тук не дължа и ДДС, което е много важно, защото нямам ВАТ. Защото когато получаваш пари от чужбина, не плащаш ВАТ. Което означава, че когато моята фирма се отвори целият ми сайт, защото в момента планирам да си отворя международна маркетинг агенция, тъй като смятам, че маркетинг агенциите в света хем са добри, хем не са човек толкова добри, аз реших, че най-накрая е време просто да си направя собствена и да го направя така, както аз смятам. Има достатъчно клиенти и хора в света, че да има хляб за всички. И това, което възнамерявам да направя е да видя как върви, да си отворя сайт, да не има човек, да го обуча да върши моята работа и аз да правя мониторинг върху цялата система и да правя самите call to action видеа. Какво означава call to action? Това означава, че ако имам човек, който е направил връзката, вече е направил връзката между мен, клиент и third party. В смисъл, че аз трябва да свързвам инфлуенсери с бизнеси, които не са от България, защото в България бизнесите няма достатъчно пари. Пък инфлуенсерите не са толкова обширни в България, аз се целя доста по-нависоко. Пича, който ще обуча да прави имейлите, ще прави тази връзка, но аз ще правя самите видеа и видеоразговори с клиентите. Много съм добър в това да убеждавам хората и да им говоря и смятам, че ще се справя перфектно. А като цяло това е някакво ново нещо, което искам да занимавам с него и смятам, че ще бъде много готино. Как изобщо разбрах за щата Уайоминг? Това беше много голям, много интересно, но един българин в Банкок ми даде това ноу-хау, че нали, по принцип за да си отвориш фирма в Дубай, ти отнема 30 000 лева. За да отвориш фирма, да станеш резидент и да се възползваш от тяхната данъчна система. И това ми се струва много. Не че е много, но много за тепърва да отворя фирма, която не съм сигурен дали ще има някаква дейност така или иначе. Тъй като се свързах с този българин, нали, малко е по-трудно с американските фирми, но стана бе 70 дни. Пише между 40 и 70 дни. Аз го взех на 71-я ден. Не мислих, че бъде толкова много във високата граница, но е много интересно. И точно в момента си регистрирам бизнесът в една банка. И това е, че сега няма как да ви шерна екран, защото още има много valuable, нали, информация, която ще трябва да въведа, но смятам, че ще бъде супер. Самия ми бизнес е в индустрията на медиа и публишинг, защото така се категоризира това в Relay банката и number of employees за сега съм аз, защото още нямам абсолютно никой. Самият ми бизнес се намира в Америка и аз имам официален адрес в Америка, на който не живея аз, но имам буквално плащащ на някой да ти се води представител на фирмата там. Сега, самият ми офис се намира в град Шеридън, в Уайоминг, да си го знаете. И това е много странно, защото аз никога не съм бил в Америка, пък вече имам фирма там. Пах ти якото. Както виждате, това е самия фид на eToro. Това е нещо, което нито една друга платформа няма. Има си собствен фид и вие може да следвате хора, които инвестират и използват платформата, което означава, че вие може да видите в Discover различни интересни информации. Примерно, имате стокс, крипто, индекси, commodities, currencies, ETFs, NFT-та, но отделно може да следвате и различни трейдери, за да следите те какво правят на тяхната стена, а повечето от тях са активни. Та, копи трейдинга е една от най-главните функции на eToro. eToro има 0 депозит такси, но разбира се има такси, които са за превалутиране, както една всяка платформа, защото цялата платформа работи в долари. В платформата може да инвестирате в акции, крипто, индекси или различни стоки, не акции, а стоки, като злато, сребро и не само. Има всичко, което вие може да си изберете тук. Мисля, че тази платформа ви дава възможност да инвестирате в много интересни неща. Аз лично не бих докоснал неща, които не разбирам,
защото просто аз инвестирам в неща, които консумирам. Като си направите акаунт, имате възможност да вземете демо акаунт, който ви дава до 100 000 долара демо сметка, с която вие да започнете вашето инвестиционно приключение. И така, като имате тези 100 000 долара демо сметка, вие може да подобрите вашите трейдърски умения. А това е много полезно, защото 79% от хората, които трейдват, губят пари. Аз за това не трейдвам. Трейдването изисква много знания, много време. И аз предпочитам просто да инвестирам пасивно или да използвам копи трейд в бъдеще. Но самият факт, че Торо ви позволява да следите самите трейдери и да им четете техния нюсфид, все едно е Twitter, е много интересно. Ако желаете да се регистрирате в eToro, може да използвате линка ми от описанието или от пинатия коментар. И така вие може да почнете вашето инвестиционно портфолио с всичките тези възможности. Най-добрият инфлуенсър на света и пак забравя да кажа на хората добро утро, легенди, добро утро, здравейте и добре дошли. Аз съм Дяма, вие сте една легенда, защото всеки, който гледа тези видеа, е легенда. Днес като цяло е ден, в който аз трябва да стоя вкъщи, от последните дни бях постоянно навън и останах малко назад с работа. Което не означава, че няма да правим кардио, няма да правим фитнес и няма да си направим рутината за деня. Както знаете, рутината за деня ние е сутрешен душ, боди лошън с слънчезащитен крем, кардио и тен. Вече съм направил две от тях. Къпах се сутринта, сложих си боди лошън с слънцезащитен крем. Всяко сутрин си свам. Но не сме правили кардио и тен, защото реших, че днеска преди изобщо да почна се пека, защото много спива, искам да свърша малко повече работа. И преди да започнем да говорим още за работа, искам да ви кажа да се абонирате за канала, защото гоним 300 000 последователи, харесате клипа и да коментирате дали ви е интересно да говоря толкова много за работа или не. Независимо дали ви е интересно или не, аз все пак ще говоря за работа, просто искам да чуя реално дали ви е интересно. Защото началото на годината ви казах, че тази година е годината, в която ще говоря повече за пари и работа, защото според мен е доста интересно. На такава възраст съм, където за да продължа да правя съдържание всеки ден, не може да бъде само ентертейнинг, искам да говоря и за работа. Миналата година на легендарното влогърско лято 2.0 не съм покривал почти нищо свързано с работа, легендарното влогърско лято 1.0 изобщо 0, тогава още не съм имал този бизнес майндсет. Тъй като ако има дни, в които работя, не снимам ентертеймент, ми се губи деня, просто реших, че искам да говоря за работа. И реално едно от видеото, което вече направих свързано с работа, има супер много гледания, лайкове и коментари. Така, освен маркетинг агенцията, която смятам да развия до септември месец тази година, това е един от моите yearly goals, е, както споделих в Instagram, да създам първият качествен мъжки бранд за кожа с хубави формули. Та, малко по-рано тази година сежах с един приятел, той ми даде нужните контакти за една лаборатория и фирма, която изгражда формули за козметични продукти и не само, защото когато правиш козметични продукти, явно трябва да минеш през супер много лицензии, брат, но ще си заслужава абсолютно всичко, защото съм планирал до края на годината, една година до януари 2023 година да съм пуснал първата си козметична линия продукти. Сега ще ви кажа какви са те. Дори знаете ли какво? Може да го скриншотнете това и да видим дали Деян за една година всъщност се е справил със собствената си козметична линия. Тъй като имам тетрадка, която е с всичките ми 5 цели, които трябва да развивам тази година, всяко едно листче е свързано с бизнес, който искам да развия. Който не съм сигурен дали ще успея да развия, но ще направя всичко по силите си да развия. И една от тези бречици е Skin Care. А, ето това е. Това е, тук са 6 такива, но идеята е 5 такова. Така, какви са продуктите, които искам да пусна? Лосьон за тяло, който или е с фактор, или без фактор. Тъй като лосьон за тяло няма точно 2 минути, се нанесе на цяло тяло. Това, което прави, е да помага кожата да винаги да е хидратирана. Хидратираната кожа е опъната и не е толкова отпусната. Примерно, аз съм човек с 3. Сега, да се вижда, най-ди фаворит, трябва да го покажа, защото знаете, че съм бил много дебел. Мен не ме е срамно това. Това ми е корен. Като го дигна така, си личат всичките стрии, да ти имам ето тука. Стрии не се махат, нали? Не мога да се махнат, но мога да се предотвратят. И мен, примерно, много ме яд, че когато съм бил дебел и съм отслабвал, не съм си държал кожата хидратирана, защото хидратираната кожа трудно се разтяга до такава степен или се... Абе, трудно създаваш стрии. Не знам каква е цялата химия и механика с стриите, не ми и пука достатъчно, само знам, че ако имаш хидратирана кожа, по-трудно имаш стрии. Та, нещо, което искам да направя е лосьон за тяло. Сега, има възможност вътре да има 15 фактор, защото винаги е хубаво да имаш слънцезащитен крем. Това аз го отбягвах 25 години и чак последните 1-2 месеца започнах да си слагам слънцезащитен крем на тялото, за да може да изглеждам по-здрав и наистина мислих, че е пълен булшит. Аз го мислих, че е пълен булшит преди 3 месеца, вече не мисля, че е пълен булшит, смятам, че е умно и ми се иска, ако има възможност, да има фактор в самия лосьон за тяло.
Така, искаме хидратиращ крем за лице, за да може кожата да изглежда добре. Мъжката кожа като цяло няма нужда от продукти. Сега ви го казвам директно, няма да стои да и бълмосвам. Истината е, че мъжете нямаме нужда от продукти. Обаче, ако инвестираме 2 дни от деня си да използваме продукти върху нашата кожа и лице, жените цял живот ще ни мразят, защото имаме перфектна кожа. Това е, какво ви кажа? Мъжете живеем малко живота на изи мод, особено с кожата, имаме много по-хубава кожа от жените и това е защото просто сме мъже. Мастер рейс. Искаме ексфолиращ скръб за лице, за да може да си чистиме лицето от всякакви неща. Почистващ крем с активен въглен искам да имам, колкото трябва да звучи, аз и знам. Балсам за брада и олио за брада. Това са 6-те продукта, които искам да пусна до януари месец, до година, 2023 година. Дали ще успея, нямам идея, но ще направя всичко възможно. Сега ще ме питате, не може ли просто да купиш други марки? Разбира се, че може. Аз използвам други марки в момента. Не използвам собствена марка, защото нямам. Защо искам да си направя собствена марка? Първо, защото нямам качествена българска марка. Всички знаеме и всички като цяло, аз лично подкрепям българските бизнеси. Ако мога да взема нещо качествено, което е българско, дори да бъде малко по-скъпо, аз предпочитам да взема българска марка, защото така подкрепям моите връстници, хората, които са на 25-30, които създават собствени бизнеси и развиват себе си в България. Второ, защото искам шивана марка за скинкер. Това е, просто съм научен, искам повече неща. Няма ви лъжа, просто ме кефи идеята да имам неща. Много ме кефи идеята да имам бизнеси. Супер много ме кефи, брат. На мен бе особено много. Ще има ли по-добри от моите? Най-вероятно да, но моето няма да... Мисля, че няма да бъде high quality, директно го казвам. Идеята да бъде 7 от 10. Това е моето не е всичко. Да бъде най-добрият entry level за каквото и да е. Смисля, че достатъчно скъпо, за да не е ефтино. Достатъчно качествено, за да не е траш. Но достатъчно достъпно, че да може всеки, който никога не е пробвал скинкер, да може да си позволи да инвестира и да види, че е добро. 7 от 10. Това е моята логика за правене на какъвто и да е бизнес. За да може да обхваща възможно най-много хора. Така, колко пари ще ми струва това? Бая. Пари ще ми струва това. Риск ли е? Доста. Защото има предостатъчно, пазара е наситен с мъжки продукти. Обаче смятам, че мнението ми и уменията ми за маркетинг са достатъчно добри, че да прокопсат първата една година. Ако един бизнес в първите 36 месеца е на профит, това е успешен бизнес. От мен да го знаете. 36 месеца е тест период за един бизнес. Цялата инвестиция, ако бъде избита и си на профит в първите 36 месеца, този бизнес има потенциал да успее. Не е нужно да успее, разбира се, завинаги, но ако избиеш инвестицията за 36 месеца, това е. Това съм научил аз, това правя аз, това са моите trial and error. Така работя и с моите клиенти, с които правя маркетинг планове, 36 месеца. Са, питате ми вие, защо да Яне ти не си промотираш маркетинг уменията в YouTube, за да може да имаш клиенти? Аха, защото работя с клиенти, които не са от България и не само. Мисля, и с българи работя и с чуждестранни клиенти. И най-като че просто нямам нужда от повече клиенти. Просто нямам нужда. Имам си достатъчно дългосрочни клиенти. Винаги е хубаво да имаш повече, обаче ако имам повече, няма да мога да правя YouTube, няма да мога да правя фитнес, не мога да си живея живота толкова свободно, колкото желая. Наистина, балансът е много по-хубаво нещо, отколкото да сте в една голяма крайна. 20 февруари, пореден ден, поредно кардио. 29 минути, 30 минути и 2 секунди вече. Среден BPM 143, 430 калории за 30 минути. Силни. Оп. А така. Прилично изпотени. О, Боже мами. Пресата се вижда все повече и повече. Имам един месец до 20 февруари, за да сме в топ-ноч форма. Не че спра след 20 февруари, просто 20 февруари трябва задължително да съм колкото се мога. Това форма. И ще се степим. Хране за деня, след басейна, след печенето. Брате, как може ютуберите да имат най-големия лош късмет? Всеки път, като отидеш някъде, винаги има ремонти. Винаги има ремонти. Holy shit. Та, днеска първото ми хране за деня е в 12:30. Първото ми хранене за деня е в 12:30, което означава, че ще бъде нещо като закуска. Обаче няма да се правя толкова обилна закуска, защото после няма да има достатъчно калории, защото в нетренировъчни дни са на 2000 калории. В Dragon Fruit има супер малко калории, е супер натрапчив на вкус, както е и много вкусен, защото е натрапчив на вкус. Имаме едно парче, две парчета, аре, моля ви, не парите на земята, не цапайте, моля ви, yes! 187 грама Dragon Fruit.
Dragon Fruit си слагаме и малко пъпеш, жълт пъпеш, зелен оранжев пъпеш, оп, 60 грама, 120 грама. Добрият протеин, който може да използвате, това е на Proof Nutrition протеинът. Научно доказани хранителни добавки от Proof Nutrition. Даваме една доза, дори трябва да сложим малко повече, защото дозата ни отиде малко извън това, защото гледах екрана, не това. Оп, слагаме една доза, затваряме. В една доза има 35 грама протеин, общо доза 45 грама от самата мерителна лъжичка. И сега ще добавим най-важното нещо за всеки един шейк. Лед. Заклявам се, ледът прави абсолютно всичко по-вкусно, защото придава им крънчи вкус. Колкото всичките добавки от Proof Nutrition може да вземете за 10% намаление, като използвате промокод DIN10. Имат изключително много добавки. Магнези, цинк, ашваганда, витамин D, джинджифил и куркума, цитрулин, креатин и още много. Доставя до един ден в цял България и линк за Proof Nutrition може да намерите долу в описанието. Промокод DIN10 ви спестява 10% от цената на абсолютно всичко. А сега добавим малко вода и да мешаме. Добавяме малко вода, разбира се, не от чешмата. И не много, защото самите плодове си джуси и ще си направят сок. Нека видим това какво ще стане. За какво става дума? Просто най-добре изглеждащият протеинов шейк. Майко, пълен с мелно, витамини, протеин и само полезни работи до моя майката. Пах ти якото. Нека му направим един тейст тест. Бам! Ау! Много добро, мамо. Обожавам да ми е вкусно! През тази година казах, че искам да си отворя собствена маркетинг агенция, защото всичките маркетинг агенции в България съсъкват. И това го казвам безпрецедентно, без да съжалявам за думите си, без да си казвам нищо. Осъзнах, че ако създам българска маркетинг агенция в България, единственото нещо, което правя, да се бия с вече наложили се платформи, бизнеси. Няма смисъл да си взимаме от храната, защото така е, че в България толкова пари няма. Има един soft cap от колко 200 до 500 хиляди лева на месец, които могат да се изкарват, имам предвид на година, които могат да се изкарват, нали, между 20 и 40-50 кара на месец. Което не казвам, че е малко, обаче казвам, че не съм сигурен колко си заслужава за такива пари да се занимава. При което сега е 20 януари. Бях се записал в списъка, че на февруари трябва да ми е лайф документално маркетинг агенцията за цял свят. Мисля, че толкова добре си приоритизирам работата, че изели края на януари мисля, че ще ви се похваля с най-новият си бизнес. Много ме радва от всичко това е, че имам вас легендите и мога да ви споделя всичко това с вас. Защото този бизнес дори няма да бъде свързан с България, свързан с YouTube каналът ми, няма да бъде нищо. Което означава, че аз мога да ви споделя доста повече информация за това, защото няма да е конкурентна информация. Мисля, че няма да влияе нито на мен, нито на YouTube, нито на средата ми. И като цяло, както ви обещах тази година, ще ви говоря много повече за работа и това, което върша. И съм много радостен и щастлив, че мога. И че виждате, че има смисъл. Легендарното комьюнити, най-якото комьюнити. И все още ви напомня, ако не сте се абонирали, абонирайте за канала, гоним 300 000 последователи до края на годината. Харесате видеото и да се абонирате с камбанката, защото автоматично не е включена. Трябва да цъкнете за всички нотификации, за да не пропускате всеки ден от 9. До сега свърших супер много работа и искам да ви покажа реално какво прави. Взех си камерата, която е 5K плюс 3K обектив в басейна, като ретард хорех е така и носе камерата, брато. Но си заслужава се супер много, защото Вики ми помогна да снимам определени кадри и правих си имах кадри на тези продукти. По-отделно, заедно да си забърша камерата от другата страна на басейна и беше много тегло. Но общо взето взех една пета или една шеста от новите продукти на iStore.bg. И снимах продуктови кадри, което означава много клоузъпи, за да се види реално колко са качествени продуктите и то във вода, защото всичките продукти са waterproof, не си променят цвета, не остават петна. Супер издържливи са на горещина, студ, вода, сол, whatever, може да се къпете с тях. И снимах продуктови снимки. Са, що не го снимах с телефон, ще изглеждат много по-зле. Има причина обектива ми да е 3000 лева, камерата да е 5000 лева, за да снимат много качествени видеа отблизо, за да се вижда детайла. Защото като направя така, да, вижда се продукта, ама реално не се вижда абсолютно нищо. За да покажеш колко е качествен един продукт, в реалност трябва да го снимаш с висококачествена техника. И аз инвестирам в техника, определено ще отнеме много време това да се избие, но като креатив директор на iStout просто това ми е работа. Трябва да създавам съдържание за бранда и когато инвестирах в тази камера, знам, че това ще го използвам не само за iStout, а и за много други брандове, и за себе си, и за съдържание, и като цяло за подобряване и дигане на качество на целия ми канал. И смятам, че като цяло няма грешна инвестиция в техника. Ако искам да я продам, просто ще продам на малко по-малка сума, но като цяло инвестицията в техника винаги е добра идея, ако можеш да я
избиеш до една година. Също това е моят съвет. Ако инвестирате в техника, гледайте едногодишен, двугодишен план за избиване на инвестицията. Колкото по-рано, толкова по-добре и никога не изплащане. Освен ако не ви трябва тази техника, за да изкарате повече пари, колкото ще ви коства на месец да изплащате, никога не изплащане. По-добре втора ръка на куп, отколкото нещо ново на изплащане, което ще ви пребе следващите 12, 18 или там 24 месеца. До iStout, новата колекция е out, гърми. Ако желаете да разгледате, имат над 70 модела нови гърдани, гривни и ланци, както и юбеци, за който носи и пръстени. И може да си 10% с промокод DIN10. Изключително качествени мъжки бижута, които стават и за жени, но реално са мъжки, но има и жени, които носят бижутата. Достава до един ден в цяла България. И можете да 10% с промокод DIN10. Деня беше изключително работен, заед, изморен. Последното хранене за деня, това е около, да я знам, 900 калории излезе. Що е последното, защото ще излизаме с Виктор и Михайла на Бангла, което означава, че ще пинем и съм си оставил калории като за една две водки. Та, да. By the way, лайфхак, ако не ядете 4 часа преди да пиете, вместо да пиете супер много, за да се напиете, просто мога да пиете едно-две големи и ще се напиете по същия начин, колкото да изпиете 5-6, без да се токсикирате. Това да ядете преди да пиете, са бабешки глупости, само си токсикирате тялото повече. Ако не ми вярвате, Google Dead Shit Up. Anyway, аз съм Деян, вие сте една шибана легенда, ще се видим отново утре в 9.00. Абонирайте за канала, харесайте, коментирайте кое от видеото най-много ви хареса или нещо свързано с нещата, които коментирахме днес за бизнес. Ще се видим отново утре и не забравяйте, бъдете легендата на вашата история.